Утре сутринта исток на страната ще е облачно с валежи и грамотевици. В останалите райони след ясна и прохладна сутрин през деня ще е предимно слънчево или променливо облачно и сравнително топло. След обяд на места, главно в южните и югоисточни райони, ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност с краткотрайни валежи и грамотевици. Вятърът ще е до умерен северозападен. Минималните температури ще се движат между 2 и 8, максималните от 17 до 22 градуса. В Цариброд утре ще е предимно слънчево, през средата на деня с увеличение на облачността и с условия за краткотрайни дъждовалежи. Вятърът ще е слаб от север и северозапад, след обяд от изток. Минималната очаквана температура 6, максималната 17 градуса. В неделя ще е предимно слънчево и сравнително топло. На места в планинските райони и на изток на страната през деня ще се развива купеста облачност, а ще има и условия за валежи с гръмотевици. Максималните температури ще се движат между 19 и 23 градуса. В понеделник се очаква увеличение на облачността с валежи и гръмотевици, но ще се задържи топло с температури около 20 градуса.